Just hit a button, Morty, give me a beat. Нещата не са в сак на порта. Завоем вако, нов нос, локация острова. Не верига мрежат, ползват малко копчета. Преврат объркана игра пред блока с топчета. Живота не е цирка, напълни се с клони. Играта не е чиста, шум говорят милиони. Надълбоко стъпваш, мрежата е заплетена. Ако си уме, работата е опечена. Главата отсечена, безусловно да вярваш. Обречен да си наведен пред палача. Най-малко може този, който най-много скача. Знаеш кой е играча, в кой е матча. Нека преговорим скъпа и да свирим матча. На ръката цяла кажи кой да свири матча. Винаги ще се сърдите, шо се спръс в устата. Шо се спръс в устата. Висока летва Костадинова, ти си ниска топка, контролирам я. Пороци, разбирам ги, не за друго скъпа, монетизирам ги. Документирани, секс сцени, тия лоботени, многократни грозни сцени. Панаири денонощи дръпнати завеси. Живота на порука си на своите жертви. Висока летва Костадинова, ти си ниска топка, контролирам я. Пороци, разбирам ги, не за друго скъпа, монетизирам ги. Документирани, секс сцени, за тия лоботени, многократни грозни сцени. Панаири денонощи дръпнати завеси. Живота на порука си на своите жертви. Както бях трапа, сега съм в трейк. Пораснаха ни слаб, аз съм Уел Пейк. Слагам очилата, Картие, стрелен за значката, събтие. Всеки ден с мен, не тотален фанатик. От малък се мечтая за канала на Фатик. Чоба ти отслабна да не взима Оземпик. Някой остане неокаен на басиш. Шматката въртях, все едно е акробат. Китката въртях, сода бих карбонат. Това е такъв процент, все едно са депутат. Брат, това не е рап, това е граб реферат. Ако си тарикат, ще отворим чат. Ако си скъсаняк, да нямам контакт. От очите ми турби, да напълня турбата. Мистер Пропър, не адвокат. Аз съм бича, и аз се навежа на чинията. Споко батко ще оправи треболията. Първа писта, там където кирията. Знам, ще бомазата филия. Лаучове на 5 минути, земе на блокия. Пайпа пука и трещи на ужасия. Сега ще спра обаче, защото ми казаха, че е много комплексарско и много тежка селена. Седи малко, бачкаш има код, те нареди малко. Искат батко ги зареди малко. Като влем с моите стат, разноседи малко. Все парето си едно съм викнал да пеем меди малко. Гледай малко, вземеш нещо да попиеш. Почваш без толки гой, ще чуеш как да ги отпиеш. На цяла генерация в главата и в сърцата. Не бе, нема как да ме изтриш. Висока летва Костадинова, ти си ниска топка, контролирам я. Пороци, разбирам ги, не за друго скъпа, монетизирам ги. Документирани, секс сцени, тия лоботени, многократни грозни сцени. Панаири денонощи дръпнати завеси. Живота на порука си на своите жертви. Висока летва Костадинова, ти си ниска топка, контролирам я. Пороци, разбирам ги, не за друго скъпа, монетизирам ги. Документирани, секс сцени, за тия лоботени, многократни грозни сцени. Панаири денонощи дръпнати завеси. Живота на порука си на своите жертви. Колко пътих за вечерата в много. Толкова отвита му е горе-долу. Ако не беше менте, не се очува нищо ново. Единственото дето мета са доставките за главо. Не се сравнявам, просто не изразявам. Аурата ми като ковид пандемия, заразявам. Само загрявам, вирам, чупам, подавам. Човек на действията съм, упомите не растявам. За мог прека за здрав, ако за какво става дума, ще поне 12 часа на фастинг. Преди ергена на кастинг, купувам ги като 500 евро балата ластик. За мог прека за здрасти, ако за какво става дума, ще поне 12 часа на фастинг. Преди ергена на кастинг, купувам ги като 500 евро балата ластик. Но обичам са направени в ръцете ми бижу. Немаме вишу ревю, пред мен е модно ревю. В второто име на кубици да ми правят превю. Baby boot, red rush, защото не съм home to you. Много бързо се събу. След арката като видео зу. От манекенки е меню. И всички мои ще намажат това фондю. Схеми дебели са пак до мене опрели. Който търси намери и пак наградите зели. Не е нужно да ги уча, не е школата веди. Като приключа положението ще ме търсиш на меди. При нас нема ги високите леки. Сметни, щом са ми си носят предмети и са коректни. Май не трябва сме толкова конкретни или директни. Не трябва сме виновни за страничните ефекти. Пекти, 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 трябваше ти
случайен този стил, тия гласове, а битът доста циничен е. Финансово гуру, музикално вуду, ви движиш, защото съм доста техничен, бе. Тя ме пита това, новото Бентли ли е? Въпрос риторичен е. И преди го натиска киризъма, като си гледам сметките, съм станал садистичен, бе. При нас няма максимална консумация, нали като стане в евро, ще има стагнация. Аз съм най-то пък тя акация, дупето и заслужава овация. В клубовете знаят рутината, моите репутации плащам като фундация. В живота две неща са сигурни, смъртта и че ще смена топа, това е гарант.